с шипка, това е основни принципа, как да не мърдате от мелето с монка, когато съпортате. Другите неща в темата ще ги напиша като съвети само, тъй като няма толкова много време с монк. Няма да гледаме гера, в принцип си го знаете. Най-хубаво да идете в лидърборда да видите. Ако игра някак съм си затрил честа, но това е отделен въпрос. Като е хубаво да имате на оръжията bleeding ефект и атак спит, естествено, но това вече е батиро. Както и да се да не се отплесваме. Та, за какво правим това видео? Принципно, ако сте забелязали, по някой път някой support монкове или вие ако играете support монк, не може да седите на едно място, когато си пуснат нали санкчерито, защото идеята пускате санкчерито, хилате DPS-ите, пазите партито живи. И по някой път, когато го направите това нещо, тъй като заради Epiphany, вие може да се телепортирате по моловете, да се придвижвате и по-бързо и така нататък. Пускате примерно тук Sanctuary, след малко се телепортирате и тук и пускате примерно да кажем пак сега нямам кулдан. И пускате тук, съответно, тук сте пуснали, тук обаче в мелето си остава DPS-а и след няколко секунди той умира. Което не е правилно и по този начин няма DPS, няма damage, няма прогрес. Това означава, че ви съпортвате лошо. Има два вида начина, по които вие може да да си пускате всичко и да не мърдате. Така също идваме, като има доста траш. Също тук траша ходим. Взем пичката. Киваме тук. И правим импул. Така, значи единият вариант работи по принцип, ще винаги безотказно. Да енгейджнем малко папъч. Че вижте, сега се пифани. Вие се телепортирате и нищо не правим, нали? В смисъл умираме. Сидите, слагате си мишката върху себе си и ай тук някъде трябва да сте постоянно. По този начин няма да дойдете тук, защото ако мръдете си мишката, идвате тук. Или ако мишката ви е така извън карта, като ми е някому, директно ще съпортнете ето. Примерно тук ми е мишката, след малко ми е тук. Така, другия вариант е, когато има място, сега ще видим, да намериме. Да кажем тук е така както е, извън картата или на място, където просто няма какво да мине, не така както направите, няма как да мръднете. Разбирате, седите си пак на място, касвате си и задържате шифта задължително, защото иначе почвате да се движите. И двата начина, шифт и мишката или на вас, ето, защото той го е. Оп, айде. Ето тук като сте примерно пак, извън място, където може да се движи или да мине някой моб на картата. Или ако сте примерно надим някакъв до ръба. Примерно е така както сте. Зазвете ето крека, няма къде мърдате. Няма как да прецакате един вид Inner Sanctuary-то и да нямате се достатъчно. Това от мене, няма се това да ви помогне и си подобрите, защото има доста хора, които не го знаят или не го правят правилно.